господин кмет, заместник кметове, уважаеми господин Сосорков, уважаеми гости. Такива дни ме вдъхновяват. Просто е изключително удоволствие да видиш в един момент, че мечтите се сбъдват. Ние сме по пътя на една мечта, но сме вече на финалната права и такива дни осмислят всички усилия, които се налага, за съжаление, да полагаме, за да преодолеем препятствията, които съпътстват всяка добра идея.